Вашия коментар за мача? Един добър мач за Локомотив Пловдив. Момчетата показаха мъжество, за което ги поздравих. Така трябва да продължава да играе Локомотив Пловдив. Напукна ситуацията, за която се говореше през последните дни, отбора се вдигна. Какво е бъдещето на Локомотив към момента и на какво се дължаха тези проблеми през последната седмица? Аз доста в медиите тази седмица не искам да коментирам за тия проблеми. Някой иска да изкарат от мравката слон. Както виждате, Локомотив игра добре и можеше да се поздравим и с победата. За такива проблеми назад, които са били, не искам да се връщам. Казвате, че всичко около неразбирателството с финансирането, изплатени са всички задължения. Сега само питате за финансиране и това Локомотив играе добре, което е важно. За това само финансите ли ви интересува или добрата игра на Локомотив? Не, защото питахме част от футболистите, някои загатнаха, че с края на първенството няма да продължат да играят в Локомотив. Решението са на футболистите. Ако имат договори, мисля, че ще си ги спазят. Не виждам нещо притеснително. Който го е казал, аз не знам за какво говорите. Установихте ли контакт с Константин Динев? Както се говореше, че няма такъв. Говорихте ли с него и той ще продължи ли да издържа клуба? Както виждате, всичко е нормално, така че защо трябва да коментирам повече за господин Динев. Ние си имаме благодетел и това е той, така че като е нормално всичко, какво трябва да коментирам. Дали съм се виждал или не съм се виждал с него. Феновете обаче недоволство спрямо неговото управление. Какво бихте им казали вие, защото публиката на Локомотив е една от най-верните в България, а виждаме през този полусезон тя е доста по-малко на стадиона и това несъмнено оказва влияние върху играта на отбора. Днес не видях нещо, което да е повлияло на отбора. Мисля, че трябва да оценяваме това, което прави, така че какво друго трябва да говоря. След като горе-долу всичко е наред, какво мога да говоря повече. И то се проличава в играта на отбора. Къде може да завърши Локомотив в края на сезона? Ще ви кажа след края на сезона.